Уважаеми зрители, започва втория четвъртфинал от Купа България мъже между отборите на КВК Габрово и ЦСКА. Матчът ще бъде ръководен от първи съдия. Добър ден, драги зрители! За всички, които сега си включват своите екрани и сядат да наблюдават интернет телевизията, спорт медиа. Искам да кажа, че ние се намираме в Благоевград, откъдето излъчваме пряко матчовете от турнира за Купа България. В момента започва втория матч от днешната програма в четвъртфиналите за Купа България между ЦСКА и Габрово. Номер 6 Камен Каменов, номер 7 Джейсън Халден, номер 9 Ивайло Стефанов, номер 11 Светозар Иванов и номер 12 Николай Иванов, капитан на отбора. Либеро на отбора номер 13 Теодор Салпаров. Старши треньор Александър Попов. Помощник треньор Даниел Пеев. Стартова шестица КВК Габрово. Номер 1 Владислав Стоянов. Номер 3 Иван Власев. Номер 5 Стоян Булджев. Номер 7 капитан на отбора Георгий Лазаров. Номер 11 Теодор Бодоров и номер 15 Кристиян Кицигой. Либеро номер 13 Атанас Митрев. Старши треньор Любомир Гераsimов. Току-що чухте от диктора на матча съставите на двата отбора. А за тези, които не са ги чули, да повториме пак. За ЦСКА на полето виждаме Евгений Иванов, номер 1, Камен Каменов, номер 6, Джейсън Холдейн, номер 7, Ивайло Стефанов, номер 9, с един номер 11 Светозар Иванов, с номер 12 Николай Иванов, с номер 13 либеро на отбора Теодор Салпаров. За Габрово на полето виждаме с номер 1 Владислав Стоянов, с номер 3 Иван Власев, с номер 5 Стоян Вулджев, с номер 7 Георги Лазаров, капитан на отбора, с номер 11 Теодор Бодоров, с номер 15 Кристиян Кицигой и с номер 13 Атанас Митрев, който е либеро на отбора. Също така, за тези, които сега си включват екраните, да споменеме, че в първия матч от надпреварата отбора на Левски Воли сензационно победи Пирин Балканстрой Разлог с 3-2 и по този начин сините отстраниха пиринци от по-нататъчната надпревара в турнира, като утре именно сините продължават на полуфинал, като двата полуфинала ще бъдат също тук в Благоевградската зала Скъп Топара. За първи път от много дълго време Българска федерация прави турнира тридневен, като заедно четвъртфинали, полуфинали и финали са в една зала. С избирането на Благоевградската зала Скъп Топара за турнира, Българска федерация волейбол направи много успешен ход, тъй като още в 13 часа, когато започна матча между Левски и Пирин, тук мога да кажа, че залата беше пълна почти 2/3 и имаше над 800 зрители, които наблюдаваха този невероятен матч, довел и до първата изненада в турнира. Левски отстрани Пирин с 3-2. В момента, както казах вече, наблюдаваме втората среща от програмата между ЦСКА София и КВК Габрово. В момента резултата е 1-1, а това е първи гейм от срещата. След успешната блокада на Светозар Иванов,
резултата е 2-1 в полза на ЦСКА. Тук в този матч лидер естествено е ЦСКА, тъй като червените са шампиони и показват, че има шампионски дух. Въпреки всички проблеми, те са в четворката на класирането. За отбора на Габрово можем да кажем, че през целия сезон направи едно много неубедително класиране. Тръгна с големи амбиции, с големи претенции за добро класиране в евротурнирите, за добро класиране в Суперлигата. Но по стечение на обстоятелствата габровци не оцелиха на селекция, на състав. И в крайна сметка, след редовния сезон, те останаха на 10-то място в Суперлигата, което ги извади и от плейофите. В момента резултатът е 3-2 за ЦСКА. Втора точка за Габрово, след като червените изпратиха тази точка, атаката в аут. Но тук се получава директна точка от начален удар на Теодор Будоров и резултатът е изравнен. Вече е 3-3. Преди матч имах възможност да говоря с треньора на габровци Любомир Герасимов, който изрази своите надежди за достойно представяне на габровци в този матч. Той каза, знаеме, че ЦСКА са фаворити, но пък ние ще се постараем да дадем всичко от себе си. До сега двата отбора са правили много контроли помежду си, като в първата контрола в началото на сезона Габрово спечелиха и тогава отбора, самия клуб имаше надежди за добро представяне, което обаче в последствие не се оправда. Междувременно резултатът е равен 4-4, а на сервис ще отиде Светозар Иванов. Започват червените със своите опитни състезатели, тъй като за тези, които са проследили предния матч, видяхте как Левски изненадващо отстрани водача Пирин. И в тези четвъртфинални матчове всичко е възможно. Само в предния кръг станахме свидетели на това, че един отбор от Висшата лига като УНСС може да отстрани Нефтохимик Бургас, който в момента е трети в Суперлигата. Така че не рискува червените. Започнаха със своите опити с бившите национали с Евгений Иванов и с британеца с канадски паспорт Джейсън Холден. В последния от матч от Суперлигата Кьосев младши имаше контузия, което доведе до интересно развитие в състава на армейците, като видяхме, че централният блокировач Евгений Иванов влезе в ролята на посрещач. Тази роля обаче не му се отдаде кой знае колко добре, но той бе принуден да играе като посрещач. Междувременно резултатът е 6-4 в полза на ЦСКА, а Габрово взима своята първа почивка. Както може да се убедите, тук зала Скъптопара освен че предлага чудесни условия, е много добре озвучена, като по време на почивките хората се радват на отлична, приятна музика, която всява и настроение. А залата продължава да е пълна. И любителите на волейбола показват, че Българска федерация волейбол е направила много добър избор с Благоевград за турнира за Купа България. Междувременно разликата в полза на ЦСКА се увеличава и резултата вече е 7-4 в полза на червените. Светозар Иванов изпълнява нов начален удар, лек начален удар, добро посрещане за габровци, но не успява Кристиан Кицигой. Блокадата на ЦСКА е непробиваема и резултата вече е 8-4 в полза на ЦСКА. Първо техническо прекъсване в този гейм. Червените водят с 8-4.
всички любители на волейбола, тук е мястото да споменем, че могат да наблюдават развоя на всички битки от четвъртфиналите, освен по интернет телевизията Спорт Медиа и в специализирания сайт BG Волейбол, където мачовете се следят на живо, точка по точка, и тези, които нямат възможност да наблюдават двубоите пред своите екрани, могат да проследяват резултатите в сайта. Още един път да кажем, специализирания волейболен сайт bgvolleyball.com. Тук е възможност за нова точка на червените. Те ни я пропускат. Опитният състезател Ивайло Стефанов. Много мощна атака по правата. И това е 9-та точка за отбора на ЦСКА. Светозар Иванов отива за своя 4-ти пореден начален удар. Отново не успяват габровци да организират добра атака. Нова възможност за ЦСКА, но този път не успява Камен Каменов и това е 5-та точка за отбора на Габрово. Самия състав на Габрово през този сезон претърпя много промени. В момента главният точконосец на отбора, така да го кажем, Младен Младенов липсва от състава. Габровци привлякоха Младен Младенов в началото на сезона от Монтана, като му възложиха много големи надежди, но състезателя не оправда надеждите и бе принудително освободен преди месец от Габровци. Така се наложи чужденеца в отбора Кристиан Кицигой, който бе взет за посрещач да спасява, не да спасява, да направи по-стабилно посрещането. Той бе принуден да премине на поста диагонал, където се изявява и в момента. Втора почивка за Габрово, а резултата е вече 11-5 в полза на ЦСКА. Убедителна преднина за червените в този първи гейм. Подновява се играта, за разлика от предишния матч между Левски и Пирин, който беше наситен с множество емоции, драми и обрати. Този матч тече в едно много по-спокойно темпо, в който си личи, че ЦСКА е по-добрия отбор на полето и логично червените поддържат една разлика от 7 точки. Резултатът е 12-5 в полза на ЦСКА. Тук обаче Джейсън Холден греши, потърси малко по-къс сервис, но топката намери мрежата и това е 6-та точка в полза на Габровци. Но пък те бързо да върнат жеста. Също Кристиан Кицигой греши и сервиза и резултата вече е 13-6 в полза на ЦСКА. Каменов крайната линия за червените. Добър начален удар на Каменов. Но този път Габровци се умяват да своята атака на поле. И това е 7-та точка за отбора на Габрово. Стоян Вължев на крайната линия. Добър начален да изпълни Стоян Вължев, но пък Евгений Иванов намира топката високо над блокадата и съответно атаката му е добра. Това е 14-та точка в полза на ЦСКА. Самия Евгений Иванов ще изпълни начален удар. Потърси ъгъла Евгений Иванов, но топката за малко излезе в аут. И това е 8-та точка за Габрово. ЦСКА води с 14-8, а Георги Лазаров изпълнява, капитанът за Габровци. Сервиза му беше лек и
Естествено, ЦСКА веднага организираха своята атака. 15-та точка в актива на червените. Капитанът Николай Иванов ще изпълнява сервис. Но и той си позволи да го загуби. Тук в тези минути виждате множество грешки, размяна на сервизи. Не върви сервиза и на двата тима, а може би не толкова от притеснения, колкото от това тренировъчно темпо, от който върви матча. Междувременно след топката е изпратена в аут, резултата вече е 16-9 в полза на ЦСКА. Второ техническо прекъсване, червените водят с актив от 7 точки. 16-9. Тук е място на тази почивка да отбележа, че всички отбори, които са дошли в Благоевград, изразяват задоволство от условията, които са предоставили организаторите. И също така самата зала се харесва на отборите участници. В едно по-предишно изявление на вице-президента на Националната лига Людмил Найденов, той заяви, че тази зала до сега е стояла много страни от волейбола, като тепърва бива преоткривана и евентуално тук могат да започнат подготовка на националните отбори на България, като той визираше не само юноши и девойки, а евентуално и мъжки и женски национален отбор на България. Залата е много приятна и по подобие на тренировъчната зала на Арена Армеец, с тази разлика, че тук има 1200 седящи места, което и дава много по-голямо предимство. И от първия ден на преварата любителите на волейбола показаха, че тепърва залата ще се препълва, тъй като над 800 зрители изпълниха залата за първия матч. Междувременно резултатът е 16-10 за ЦСКА. Не могат да... Трета поредна възможност изпуснаха габровци за атака. И това е блокаут на Светозар Иванов, който носи 17-та точка за отбора на ЦСКА. Убедителна преднина за червените и просто в този първи гейм се вижда разликата в класите между двата отбора. Светозар Иванов на крайната линия. Слаб сервис на Светозар Иванов, но пък не бяха подготвени за него габровци. Възможно за ЦСКА и това отлична атака през центъра на Евгений Иванов. 18-10 в полза на ЦСКА. 8 точки е предината. Смяна в състава на Габрово. Номер 11, в игра номер 4 Христо Запрянов. Христо Запрянов влиза в игра, а излиза Теодор Бодуров. Не е доволен треньора Любомир Герасимов от този състезател. Търси някаква промяна в играта на своите, но за съжаление скамейката на Габрово не е много дълга през този сезон. 11-та точка междувременно за отбора на габровци. Продължават грешките на Габрово, продължава неубедителното представяне. Току-що Иван Власев сгреши началния удар, а това може би е пети или пети начален удар, сгрешен от началото на този гейм, което показва и играта, показва настройката на габровци за този матч. Междувременно добра блокада на ЦСКА и разликата вече се задълбочава 20-11 в полза на ЦСКА. И тук треньора на червените Александър Попов логично изкарва основния разпределител Николай Иванов.
за да даде възможност на младия разпределител Сеганов, Георги Сеганов, да играе. А в последните матчове Георги Сеганов е основен разпределител на отбора на червените, като Николай Иванов е на пейтъка или изобщо не се съблича. И в тези матчове Сеганов, който беше младежки национал, а сега вече преминава в по-горната възрастова група и ще бъде... той беше юношески национал, а сега минава в по-горната възрастова група, ще бъде младежки национал. Показва много добри изяви. И треньора Сашо Попов започна да залага все повече на него, за да може Георги Сеганов да трупа опит и да има напредък. Междувременно резултатът е 21 на 12. 9 точки предина за армейците. Бавно и постепенно те вървят към затваряне на този първи гейм с убедителна разлика. Камен Каменов на крайната линия. Самия Камен Каменов, пък за тези, които са по-отблизо запознати, можем да кажем, че дойде от отбора на Монтана. Започна първия сезон в Монтана. Той е състезател от школата на ЦСКА. Изигра един сезон в Монтана, там обаче не се чувстваше добре и на полусезона помоли армейците отново да бъде пребран. Като те удовлетвориха молбата му, монтанския клуб, който е един вид сателит на ЦСКА, нямаше как да откаже. Така че Камен Каменов отново се върна в ЦСКА, но много бързо той намери своето основно място в състава. Междувременно резултатът е 22 на 14 след тази поредна грешка от начален удар на габровци. Някак отекчено играят габровските волейболисти. Няма тази искра. Може би ние все още тук сме подвластни на емоциите от предишния матч, който Левски сензационно отстрани от Пирин. И имаше невероятна драма и много емоции. 22 на 15 за ЦСКА. Георги Лазаров, капитанът на габровци, ще изпълни начален удар. И той греши начални удари. Това е поредна грешка в този гейм. Множество сгрешени начални удари. А резултата вече е 23 на 15 за ЦСКА. След тази грешка на габровци, 24-та точка. 24. Матч на геймбол за отбора на ЦСКА, Георги Сеганов отново на крайната линия. Добър начален удар на Георги Сеганов. Да видим сега габровци, но този път Кристиян Кицигол успява да преодолее двойната блокада на ЦСКА и носи 16-та точка. 24 на 16. Атаката на Ивайло Стефанов е отсъдена в аут. И това само е отлагане на този първи гейм, който е спечелен от ЦСКА, но в тези финални минути при една такава огромна разлика неминуемо се получава едно отпускане. Владислав Стоянов за Габрово. И това е нова точка. Този път блокиране канадеца Ходен. Нова точка в актива на Габрово, но като че ли малко късно се сеща да се разиграят. Или пък обратното, ЦСКА са до толкова отпуснати, че позволяват ето ново лошо посрещане на Ивайло Стефанов. Нова възможност за Габрово. Да видим Кристиян Кицигой и това е блокаут. Това е трета поредна точка за габровци в последната минута и от 24 на 15. Резултата вече е 24 на 18. И то само след сервис на Владислав Стоянов. Посрещането на ЦСКА куца в тези последни минути.
Холдейн възможност. И за втори пореден път Джейсън Холдейн е блокиран. За втори пореден път блокадата на Габрово спира атаката на чужденеца. А резултатът е намален 24/20, само 4 точки преднина, но тази последна точка не може да бъде реализирана от ЦСК. Най-накрая обаче Ивайло Стефанов се умява да отбележи тази 25-та точка и с 25/20 ЦСК печели този първи гейм, в който водеше убедително с 24/14, но допусна поредица от точки на Габрово, за да се стигне до 25/20. Начало на втори гейм от матча между ЦСКА София и КВК Габрово от четвъртфиналните двубои на турнира за Купа България при мъжете. Първия гейм ЦСКА спечели с 25/20 и в момента червените отбелязват и своята първа точка. Резултата е 1/0 в полза на ЦСКА. За тези, които сега пък застават пред своите екрани, да кажем, че в Благоевградската зала с Къптопара се провежда финалната фаза от турнира за Купа България при мъжете, като в 3 дена всички любители на волейбол ще могат да проследят четвъртфинали, полуфинали и финал. Първия матч от програмата Левски волей сензационно отстрани Пирин Разлог с 3/2. В момента играят ЦСКА и Габрово. В първия гейм никаква интрига нямаше. ЦСКА започна уверено матча, натрупа голяма разлика още от началото на първия гейм. Тази разлика беше поддържана и така червените затвориха гейма, като единствено накрая се получи отпускане и от 24/15 стана 24/20, но всичко това бе по простата причина, че нямаше интрига в този гейм. Един вид спадна мотивацията на червените. Междувременно резултатът е 3/2 в полза на ЦСКА.
А Светозар Иванов ще изпълни начален удар за червените. Заявиха своите намерения габровци преди матча да направят добра съпротива, добро включване в този матч, но за тяхно съжаление допуснаха множество грешки от начален удар, с което подариха множество точки на съперника. ЦСКА взе огромна преднина. Този гейм обаче започва сравнително равностойно. Резултатът е само точка преднина в полза на червените. Те водят с 4-3. А Иван Власев ще изпълни начален удар. Лек начален удар. И веднага атака през центъра, изпълнена от Евгений Иванов. Резултатът вече е 5-3 в полза на червените. Джейсън Холден на крайната линия за ЦСКА. Най-накрая Стоян Вуджев изпълнява отлична атака с сила за габровци. Те показват, че могат и да се опънат на червените, не само да бъдат безличен спаринг партньор. Но ето току-що ме опровергаха и това е поредната грешка от начален удар за Габрово. И поредна точка подарена за ЦСКА. След сравнително равностойно начало, ЦСКА отново започва да дърпа в резултата. 6-4 в полза на червените. Но пък тук Камен Каменов греши, връща жеста. Спадна темпото на игра, заприлича по-скоро на тренировъчен матч, отколкото на официален матч от надпревара за Купа България. Поредна грешка на габровци от начален удар. Просто не знам коя подред. И за тези 7 точки това е трета тяхна грешка в този втори гейм. И както казах вече, просто това нещо им играе много лоша шега в този матч. Разпределителя Владислав Стоянов потърси изненадата, пусна, намери празното поле и резултатът е 7-6, само точка в полза на ЦСКА. Много мощна атака на Джейсън Холден и първо техническо прекъсване. Резултатът е 8-6 в полза на червените. Заглъкнаха някакси зрителите в този матч. Няма я тази невероятна емоция, която беше в първия двубой от надпреварата. Тук всички специалисти коментираха, ако така започваме, как ли ще бъде до края. Те първа може да има и други изненади. За съжаление обаче, този матч върви някак вяло. Отбора на ЦСКА има пълно предимство, което естествено води до снижаването и на концентрация, и на мотивация. Лек сервис на на Николай Иванов. Но пък атаката на габровци е добра. Отсъди съдията. И резултата все така си върви. Една точка за червените. 8-7. Владислав Стоянов изпълни начален удар. Но пък нямат никакви проблеми с посрещането червените. Тук е добър пайп на Камен Каменов.
9-7 е резултата за ЦСКА. Просто при тези леки сервизи, които изпълняват габровци, няма как да направят някакво затрудняващо действие спрямо ЦСКА. Междувременно аз на Ивайло Стефанов. Резултатът е 10-7. Ето бавно и славно ЦСКА взимат разлика. Този път обаче в опита си да направи контра, Каменов сгреши. И вместо резултата да е 11-7, подари тази точка за Габрово и резултатът е намален 10-8. Възможност за Габрово, след като Светозар Иванов не беше подготвен за тази атака през центъра. Смее се Светозар Иванов, естествено весело име на червените, не виждат някаква съпротива от габровци. 10-9 е резултата. Но тук има втора възможност за Габрово, не се разбраха разпределителя и Стоян Вулджев. Трета възможност за Габрово. И най-накрая тази възможност е оползотворена. Теодор Бодоров изравнява резултата 10-10. Май ще трябва армейците да се постегнат малко в този втори гейм, защото до сега нямаше равенство. Първо равенство от началото на матча. Да не вземат да се окажат в ролята на догодности. Джейсън Холден, но ето и неговата атака няма нужната острота. Възможност за Габрово да поведе. Тази възможност не е успешна. Ивайло Стефанов изпраща топката в аут. 11-10 в полза на Габрово. За първи път габровци взимат предимство в матча и повеждат с една точка. Дали това ще ги пробуди към малко по-успорвана игра и матча ще се завърже, да видим в този втори гейм какво ще стане. И ето втора поредна точка, Стоян Вулджев. И резултата вече е 12-10, а този път треньора Сашо не издържа треньора на ЦСКА и веднага взе прекъсване, за да може да мотивира малко състезателите на ЦСКА. Сега подновяване на играта, след като ЦСКА взе почивка. Да видим дали наставленията на Александър Попов ще дадат... Да, ето, вече като че ли по-стегнати изглеждат състезателите на червените. Веднага това си дава отражение. И Светозар Иванов с добра атака през центъра бележи 11-та точка. А самият той отива да изпълни и начален удар. Но греши веднага след това, след точката, която отбеляза, греши. И това е точка съответно за Габрово. Габровци водят 13-11. Макар и с минимално с 2 точки, но все пак поведоха в този втори гейм. Тук обаче много бърза атака през центъра на червените и в момента, в който те не са затруднени, веднага търси разпределителя Николай Иванов своите централни, които съответно много мощни атаки правят. Джейсън Холден. Добър начален удар на Джейсън Холден. Това беше добра атака на Георги Лазаров, който оцели главата на Джейсън Холден. И никак не е приятно да те оцелят в главата, но такъв е волейбола. А пък Джейсън Холден си дъвчи дъвка и не показва, че го е заболяло.
14-12 все още габровци водят. Кристиян Кицигой. Много добър начален удар за Кристиян Кицигой и той отбелязва ас. И разликата вече се задълбочава. 3 точки в полза на Габрово. Отново Кристиян Кицигой на крайната линия, да видим какво ще направи. Още един много добър начален удар и ако не беше залата по-височка, щеше да удари тавана, но пък блокадата на Габрово довършва картината и резултата вече е 16-12 в полза на Габрово. На второто техническо прекъсване габровци водят 4 точки, като за сега успяват да изненадат червените. Ето до какво води, драги зрители, едно отпускане и подценяването. След първи убедителен гейм и разлика от 7 точки, която беше поддържана до края, настъпи една демотивация в ЦСКА, която доведе до 5 поредни точки от Габрово, преди червените да отбележат финалната 25-та в първия гейм. Тази демотивация се прехвърли и във втория гейм и както виждате, вече резултатът е в полза на Габрово. 4 точки водят габровци и то не защото играят нещо много повече от първия гейм, защото армейците допуснаха тази разлика от собствени грешки. Тук обаче Кристиян Кицигой греши най-накрая и това е 13-та точка. 16-13 в полза на Габрово. Камен Каменов на крайната линия за ЦСКА. Добър начален удар, връща се в контра, възможност за червените, обаче не потърси силова атака Евгений Иванов, но пък това картината се довършва от успешната блокада на ЦСКА. 14-16. И резултатът е намален на 2 точки. Габрово води 16-14. Както виждате, не винаги трябва да се търси мощна атака, когато не позволява ниско вдигната топка или друга такава ситуация. Опитният състезател търси технично отиграване, както в случая Евгений Иванов. Тук обаче поредна грешка на червените от начален удар. Резултатът е 17-14 за Габрово. Като че ли се размениха ролите, червените започнаха да грешат началния удар, а габровци засилиха своя. Ивайло Стефанов обаче, както винаги стабилен, с атака по късия диагонал, носи 15-та точка на ЦСКА. 15-17. Евгений Иванов. Но това е добра атака на Кристиян Кицигой, който отбеляза блокаут и увеличава разликата 18-15. Много добри изяви на Кристиян Кицигой в тези последни минути на матча. Георги Лазаров, добър начален удар. Да видим Ивайло Стефанов. Този път атаката му е отразена. Възможност за точка на Габрово, но и габровци не успяват. Втора възможност за Ивайло Стефанов. Отново неуспешна, но пък не могат да се организират и габровци. Трета възможност за ЦСКА и това е Джейсън Холден. Най-накрая Джейсън Холден слага край на това разиграване. 16-18. 16-та точка за ЦСКА, 16-18. Капитанът Николай Иванов на крайната линия. Атаката през центъра е отсъдена добра за Габрово. И съответно нова точка, 19-16. 19-16. В последните минути габровци поддържат тази разлика от 3 точки. Червените не могат да я стопят. Този път обаче Светозар Иванов с атака тип ветриво през центъра намери празното пространство. Да видим сега добрия сервиз на Ивайло Стефанов, дали ще намери реализация. Силен начален удар, възможност за контра. И този път Камен Каменов не греши, както миналия път.
когато топката идваше в контра, червените намаляват резултата само на една точка. 19-18 в полза на Габрово, а Любомир Герасимов взима почивка, защото не е доволен от изявите на своите. Край на тази почивка, взета от габровци. Отново Ивайло Стефанов на крайната линия. Ивайло Стефанов има много добър начален удар. Да видим сега отново силен сервис. И блокадата на червените на своето място. Светозар Иванов и Камен Каменов. Двойна блокада носи равенство. 19-19. Отново Ивайло Стефанов. Трети пореден начален удар. Отново контра. И това е втора грешка в този гейм на Камен Каменов от контра, като той изкара топката в аут. И вместо резултата да е в полза на армейците, това е точка за габровци. 20-19 за Габрово. И една грешка води до себе си, друга грешка. Сега пък Джейсън Холден изкара топката в аут. И резултатът вече е 21-19. Дали пък Габрово няма да успее да обърне ЦСК и да прекъсване ползва отбора на ЦСК. Докара равенство. Хич не е доволен треньора Саша Попов от своите момчета, които за сега в този втори гейм играят ролята на догонващи и като че ли няма нужната мотивация. Тук мрежа отсъдена на габровци, дава точка на червените и разликата е само една точка в полза на Габрово. 21-20. Светозар Иванов ще изпълни началния удар. Лек начален удар, с нищо не затруднява габровци. И съответно атаката на Стоян Вуджев носи точка. 22-20. 22-20. Гейма върви към своя края. Габровци имат 2 точки преднина, като ако продължат така, ще имаме ново равенство в резултата. 1-1 гейма. Камен Каменов с убедителна атака. Отново само точка преднина за Габрово. 21-22. Джейсън Холден на крайната линия. И това е отличен начален удар за Джейсън Холден. Обаче за трети пореден път ЦСК не успява да отбележи контра. Добре, че този път Габрово греши в решителния момент и това води до равенство 22-22. В противен случай габровци щяха вече да са с 2 точки в преднина. Просто много грешки от страна на армейците в този втори гейм, което свидетелства и резултата 22-22, като до сега те играеха ролята на догонващи. 3 поредни контри те не могат да реализират, като 2 от тях Камен Каменов направи грешка, а третата Джейсън Холден. Да видим сега в тези решителни моменти дали ЦСКА ще покаже класата си и шампионски дух и ще затвори гейма, или
ще има равенство в резултата. Джейсън Холдейн. Добър начален удар на Джейсън Холдейн. И ето, двойната блокада на Евгений Иванов и на Николай Иванов е на мястото си. Спира атаката на Стоян Вулджев. И най-накрая червените са с точка преднина. 23-22 вече води ЦСКА в този втори измъчен гейм за тях. Сашо Попов е навел главата си и чака да види завършика на този гейм. Джейсън Холдейн, този път по-лек начален удар. Обаче добра защита на червените. И тук опитният Ивайло Стефанов поколеба се за секунда той дали да атакува със сила или да прехвърли. И точно това колебание му коства грешката, която направи. И топката отиде в мрежата. И доведе до ново равенство 23-23. Измъчен втори гейм за ЦСКА, пък Габрово все още тъй надежди, че ще спечели този гейм. И ето това е ас директен на Кристиян Кицигой. Това е неговия втори ас в този матч. И 24-23 за Габрово. Само точка дели габровци от успех в този гейм. Да видим какъв ще е втория начален удар на Кристиян Кицигой, но той го греши. Веднага последва грешка и това е 24-24. Смяна в състава на ЦСКА на мястото на номер 6, в игра номер 10. И в момента треньора Саша Попов предприема смяна, тъй като младия Георги Саганов има добър начален удар. И тази смяна е именно заради началния удар. Да видим какво ще направи младия Саганов. Добър начален удар, но габровци се умяват да направят атака през центъра. Георги Михов отбеляза точка. И предимство за Габрово. 25-24. Завръща се в игра пълна смяна Теодор Бодуров. И пълна смяна и в отбора на ЦСКА. Завръща се Камен Каменов и излиза Георги Саганов, който за съжаление не успя в задачата си с началния удар. Ето как Габрово не използва своето предимство. Грешка от начален удар на Стоян Вулчев и ново равенство 25-25. И това е пушката, драги зрители, който много добър начален удар, но пък червените не успяха да използват предимството си, не реализираха атака. Това направиха габровци. 26-25. Отново предимство за Габрово. И Габрово спечелиха гейма с 27-25. След този сервис чекмедже. Фортуна беше с тях на страната на габровци в този втори гейм. И след този изненадващ сервис чекмедже Габрово изравнява резултата 1-1.
начало на трети гейм в срещата между ЦСКА София и КВК Габрово. Равенство до сега 1-1 гейма. И това е първа точка. Не успяха. Армейците, да, сега вече успяха. Блокада за ЦСКА 1-0 повеждат в този трети гейм. По нищо срещата не говореше, че ще има равенство в геймовете. Страхотно начало за отбора на ЦСКА, много убедително с разлика от 7 точки през целия първи гейм. В края настъпи едно отпускане в червените, който се пренесе във втория гейм. Във втория гейм, през целия гейм, пък габровци бяха водачи в резултата. Едва накрая волейболистите на ЦСКА се умяха да изравнят резултата. Но точно в финалните минути, когато трябваше да затворят гейма, те допуснаха грешки и получи се 24-24. 2-1. И в крайна сметка с 27-25 Габрово затвори този втори гейм с една, може да кажа, щастлива случайност, след като сервиза на габровци беше те наречения сервис чекмедже и тупна на земята, изненадвайки червените. Междувременно резултата е 3-1 в полза на ЦСКА. Съвсем по друг начин стартират червените в този трети гейм. Явно наставленията на треньора Сашо Попов са си казали думата, тъй като се вижда един друг състав на полето и резултата вече е 4-1. Но всяко подценяване в матча води до непредвидени ситуации. Така че червените явно си взеха поука и няма да допуснат второ подценяване, може би. Резултата е 4-2 в полза на ЦСКА. И тук обаче блокадата на Габрово спира атаката на Камен Каменов. Габровци, но съдията не уважи техните претенции и резултатът е увеличен 5-3 в полза на червените. Светозар Иванов, лек сервис и това е точка за Габрово. Не, съдията отсъжда, че атаката е в аут. Габрово съответно не са доволни. Протестира треньора Любомир Герасимов, бърка се съдията за картон. Прекъсване полза отбора на КВК Габрово. Обаче не показа картон. За сега все още се въздържа съдията да покаже картон. Треньора Любомир Герасимов продължава да недоволства. А пък капитана Владислав Стоянов продължава да иска обяснение. Почивка в момента. Резултатът е 6-3 в полза на ЦСКА, след като атаката на Габрово беше отсъдена в аут. Отново се бърка съдията в джоба, но отново не изважда картон. Дали ще има картон в този матч? За сега въздържа се. Матча обаче не се подновява, тъй като все още
спорят на съдийската маса и има консултации. Междувременно съдията явно е дал все пак жълт картон, тъй като резултатът е 7-3. Но ние сме зад неговия гръб и не можахме да видим кога е станало това действие. Седем на 3 в полза на ЦСК. Играта се подновява. Светозар Иванов. Отново слаб начален удар на Светозар Иванов, но пък и гавровци не могат да се организират. 8 на 3 в полза на ЦСК и първо техническо прекъсване. Диагоналът на гавровци може би е единствения, който продължава да се бори с най-стабилен в този матч. 8 на 4 в полза на ЦСК. Неразбирателство се получи тук между разпределителя Николай Иванов и Евгений Иванов. 9-4. Но пък топката не можа да бъде организирана в атака от гавровци. Излезе извън полето. 9-та точка в полза на ЦСК. 9 на 4. И тук след отличен сервис на Джейсън Холден, възможно за ЦСК. Много добър пайплей Ивайло Стефанов, но пък отлична защита на гавровци. И този път, въпреки усилията на гавровци в защита, които заслужиха аплодисментите на публиката в залата, 10-та точка в полза на ЦСК. И резултата вече е 10 на 4. Пълно предимство на арменците, така както беше и в първия гейм. Тук обаче Джейсън Холден греши. И ако не беше това отпускане на червените, може би щяхме да наблюдаваме вече трети гейм и матча да е приключил, но за съжаление и такива матчове има, в които пада мотивация и няма как да играеш. Камен Каменов, 11-та точка за ЦСК, 11-5. Отново Камен Каменов, добър начален удар. Владислав Стоянов потърси за нас прехвърляне, не успя. Но пък взе реванш Владислав Стоянов, като заедно с отборника си Георги Мирков направиха двойна блокада. И това е 6-та точка за гавровци. 6 на 11. Сервис изпратен в аут от гавровци. 12-та точка за ЦСК, 12 на 6. В момента наблюдаваме един матч, който е на много по-ниско техническо ниво от предния. И ето, за да илюстрира моите думи, самия Евгений Иванов греши началния удар. Поредица от грешки в началния удар и за двата отбора.
Сякаш не са в четвъртфинален матч. Ето сега греши и самия Николай Иванов. Множество грешки се събраха. Това бе добър пайп за Камен Каменов. 13-та точка, 13-7 в полза на ЦСКА. И тук направо останаха като изненадани габровци. Не очакваха толкова лек сервис от страна на Николай Иванов, който направи един балоновиден начален удар и той падна буквално зад мрежата. Отново такъв сервис, на този път подготвени са габровци. Кристиян Кицигой и това е аут. Не, сменя посоката съдията. Резултатът е 14-8. Точката е отсъдена в полза на Габрово, след като първоначално съдията показа другата посока. Но пък за всяка спечелена точка Габрово веднага прави грешка и изпрати топката в аут от начален удар. И 15-та точка за ЦСКА. Ивайло Стефанов на началния удар. И той намали силата на своя начален удар. Възможно сега обаче за ЦСКА. Няма сила в атаката на Джейсън Холдейн. Габрово не могат да се организират. Трета възможност за ЦСКА. И този пайп на Ивайло Стефанов отива в аут. 9-та точка за Габрово. 9-15. Теодор Бодоров ще изпълни началния удар за КВК Габрово. Теодор Бодоров на крайната линия. Насочен удар от флот към Ивайло Стефанов, но пак той беше много стабилен в посрещане. 16-9. 16-та точка в полза на ЦСКА. 16-9. Второ техническо прекъсване. Няма в състава на КВК Габрово, на мястото на номер 11, в игра номер 4 Христо Запрянов. На полето се появява Христо Запрянов, излиза Теодор Бодоров. Това е смяна за отбора на Габрово. Търси някаква промяна с опитния Христо Запрянов. Треньора Герасимов, междувременно 10-та точка в полза на Габрово, 10-16. Иван Власев ще изпълни начален удар за габровци. И поредна грешка от начален удар, вече не знам коя подред за Габрово. Резултата е 17-10 в полза на ЦСКА. Направо се отказаха габровци да играят в този гейм. И матча си заприлича на тренировъчно мачле. 11-17. Междувременно 11-17 все пак успяха да реализират успешна атака габровци. И това е Кристиян Кицигой, който третия ас отбеляза в матча. Той е единственият от целия отбор, който мога да кажа, че се влага на 100% в този матч. Отново засили сервиза и постигна ас 12-17. Добър сервиз отново за Кристиян Кицигой, но този път посрещането на ЦСКА бе стабилно. Камен Каменов
18-12. отбеляза добра атака и резултата 18-12. Камен Каменов. Но и Камен Каменов греши. Смяна в състава на ЦСКА. И треньора Сашо Попов предприема смяна. Камен Каменов излиза, а в задна линия влиза Антон Василев. През миналия сезон Антон Василев игра като либеро, но след възстановяването на Теодор Салпаров, сега Василев се изявява и като посрещач, тъй като по принцип в отбора на ЦСКА куцат към посрещачи. И в тази ситуация Василев играе като посрещач. 19-13 в полза на ЦСКА. Възможност за нова точка сега. Джейсън Холден и отлична атака на диагонала на ЦСКА. 20-та точка. 20-13. За Второ прекъсване в полза отбора на КВК Габрово. Второ прекъсване за отбора на Габрово. Тези почивки музика се чува единствено. Както виждате, няма възгласи от публиката, няма емоции и напрежение и това е нормално за този матч, който върви с едно такова преспивно темпо. След тази атака, отбелязана от разпределителя на Габровци Владислав Стоянов, резултатът е намален 14-20. Тук не се разбраха разпределителя Ивайло Стефанов и втора поредна грешка на Ивайло Стефанов, след като първият път не се разбра с разпределителя, втория път заби топката в мрежата и това е 15-та точка за отбора на Габрово. Дали пък ЦСКА ново отпускане не реализира? Ето сега и разпределителя се опита да прехвърли, не успя и в крайна сметка Светозар Иванов с атака през центъра носи 21 точка. Много мъчно върви играта за армейците в този матч срещу Габрово. Николай Иванов, Кристиян Кицигой и това е поредната добра атака на Кристиян Кицигой, който играе много стабилно в този матч, но за съжаление май той е единственият състезател, който играе стабилно от състава на Габровци. Владислав Стоянов, лек сервис за Владислав Стоянов. Джейсън Холден, това е 22-та точка в актива на ЦСКА. Червените води 22-16. На мястото на номер 1, в игра номер 2 Николай Кичов. И сега треньора на Габровци Любомир Герасимов пуска младия си разпределител, изкарва Владислав Стоянов и пуска Николай Кичуков, който е на 19 години. Смяна и в състава на ЦСКА. Това е втория разпределител номер 14 в игра номер 6 на Габровци, който самите Габровци определят като много перспективен, много надежден, но за сега той стои на пейката, тъй като през миналата година имаше бразилец разпределител, през тази година е слависта Владислав Стоянов и това момче
Николай Качуков за сега не може да реализира своите способности. 16. Междувременно 23 на 16 за отбора на ЦСКА и гейма вече върви към приключване в полза на червените. Ивайло Стефанов засили най-накрая своя сервис, веднага идва в контра, но не успяха да отбележат червените. Отново пропуснаха да отбележат контра, но пък точката е отбелязана с атака през центъра от Светозар Иванов. 24-та точка. На мястото на номер 24 води ЦСКА срещу 16 за Габрово и само точка дели червените от спечелване на втория гейм, който върви много бавно и мъчно за тях. Отново много добър начален удар на Ивайло Стефанов и топката не е в аут, от съда най-добра. 17-та точка за Габрово. Отново отложиха габровци за малко приключването на този гейм. И това е поредна атака през центъра на Светозар Иванов. 25 на 17. ЦСКА приключва този гейм в своя полза и повежда на Габрово с 2 на 1 гейма. Начало на четвърти гейм в матча, който проследяваме между ЦСКА и Габрово. Намираме се в зала Скъп Топара в Благоевград, където текат четвъртфиналните битки от Купа България при мъжете. За тези, които сега сядат пред своите екрани, да кажем, че ЦСКА води на Габрово с 2 на 1 гейма. Това е втора среща от днешната програма на Купа България, която предвижда 4 матча. За съжаление, матчите се забавиха много, тъй като в първия сблъсък се получи първата изненада в Купа България. Отбора на Левски волей
отстрани след 5 геймова драма. Водача и лидер в Суперлигата Пирин Балканстрой. Така Пирин отпада от по-нататъчната надпревара на Купа България, а Левски продължава борбата на полуфиналите. Междувременно в този четвърти гейм Габрово води с 2-1 точки. Възможно за трета точка. Но тази атака на Стоян Вълджев излиза в аут и има равенство в резултата 2-2. Ивайло Стефанов на началния удар, когато опитният Ивайло Стефанов засили началния си удар, направо пробива посрещането на габровци в този матч, но не винаги той го засилва. Сега началният му удар бе добър, доведе до точка за ЦСК, трета точка за отбора на ЦСК. Червените излизат напред. Ивайло Стефанов отново на крайната линия. Отново силен начален удар. Потърси крайната линия, но за малко тъпката излезе в аут. И това води до ново равенство 3-3. Междувременно вече, като погледнем в страни, виждаме, че двата отбора, Арда и УНСС, започват своята загрявка, тъй като двата съперника ще играят битка помежду си в следващия матч, трети подред, който е предвиден за програмата. Изненадващо отбора на УНСС, който е във Висшата лига, успя да отстрани Нефтохимик Бургас на 8 на финалите в Купа България. И с този успех УНСС си върна на бургазлии през миналия сезон. Точно икономистите пък бяха отстранени от бургазлии. Този път обаче на четвъртфиналите на Купа България. Така сега на четвъртфиналите са студентите, които обаче имат за съперник силния отбор на Арда и ще видим доколко ще успеят да се противопоставят. Междувременно резултата е 5-4 в полза на ЦСК. Това е четвърти гейм. Добро посрещане. Каменов, блокаут. И резултата вече е 6-4. 2 точки. Откъсват се армейците. След втория гейм, в който те допуснаха голям спад в играта си и подценяване, няма да допуснат втори такъв гейм. Макар че горе-долу това началото е оспорвано. В смисъл не е голяма разликата за червените. За сега успяват да се противопоставят габровци. 5-6. И Кристиан Кицигой със силен удар от крайната линия, но пък ЦСКА организира добра атака. 7 точка в полза на червените. 7-5, Камен на крайната линия. Отново предината е намалена и е само точка в полза на ЦСКА. Резултатът е 6-7, а Габрово изпълнява началния удар. Възможно за Габрово за нова точка. И тук греши Георги Михов. Резултатът е 8-6 полза на ЦСКА. Първо техническо прекъсване. Ако червените не допуснат някакво отпускане, вече имат 2 точки аванс в този гейм и ако продължат да играят, това води до спечелване на този четвърти гейм и затваряне на срещата с 3-1 гейма. Разбира се, това
с условието, че не допуснат някакво отпускане, както се получи в края на първия и през целия втори гейм. Защото много често се получава, когато играеш срещу един по-слаб съперник и след като спечелиш първи бърз убедителен гейм, се получава демотивация, както стана на практика и с ЦСК. В момента е много добър начален удар на Евгений Иванов, възможност за червените за нова точка, Светозар Иванов. И много често той бива търсен от разпределителя Николай Иванов, който при всяка възможност, при добро просрещане, търси своите центрове. А резултата вече е 9-6 в полза на ЦСК и прекъсване е поискано от Любомир Герасимов. Седма точка. Приключи това първо техническо прекъсване. Междувременно Габровци отбелязаха нова точка. Седма в актива си, 7-9. А Георги Михов с не толкова силен начален удар, обаче изненада посрещането на армейците. Възможност за Габрово. Тук обаче атаката на Кристиян Кицигой среща блокадата на ЦСК. И армейците се реваншираха за слабото си посрещане с добре организирана блокада 10-7 в полза на ЦСК. Николай Иванов отново изненадващо слаб начален удар, но пък този път инициативата беше поета от разпределителя на Габрово Владислав Стоянов, който потърси изненадваща атака и това доведе до точка за Габрово 8-10. Владислав Стоянов на крайната линия за Габровци. И това е нова точка за Габровци, след като пайпа на Камен Каменов не успя, срещна блокадата на Габровци 9-10. Отново Владислав Стоянов на крайната линия. Отвод сервис насочен, но пък този път посрещането на ЦСКА бе добро и Вайло Стефанов успя да направи блокаут и това е 11-та точка. Не допускат вече съвсем близо до себе си червените. Много добър начален удар на Ивайло Стефанов и това е точка за ЦСКА 12-9. В момента, в който Ивайло Стефанов засили сервиза, веднага се получават пробив в посрещането на Габровци в този матч. Тук обаче, след омекотяването от блокадата на червените на атаката на Габровци, нямаше кой да вземе тази топка. И тя излезе извън полето, 12-та точка за Габрово. 10-12. 10-та точка в полза на Габрово. А това след единичната блокада на Стоян Вуджев. 11-та точка. 11-12. Камен Каменов отново не е убедителен в атака. Възможно за Габрово, но червените спасяват. Отново Камен Каменов и този път след блокаут атаката му е добра. 13-та точка в полза на ЦСКА. На мястото на номер 11 в игра номер 4 Христо Запрянов. Отново треньора Любомир Герасимов търси опитния Христо Запрянов, който замества Теодор Бодоров, който излиза. На 11 за ЦСКА.
Светозар Иванов. Слаб сервис, който обаче не можа да бъде добре поет от габровци. Тук обаче греши опитния Евгений Иванов, който изпрати топката в аут и подари точката на габровци 12 на 13. Отново Каменов, този път атаката му е добра. 14 точка върви матча само с 2 точки в полза на червените. За сега успяват да поддържат тази минимална разлика. Джейсън Холден, добър начален удар. Възможност за ЦСКА за нова точка. Отново Каменов. И добра атака. 15-та точка в актива на ЦСКА, 15 на 12. Джейсън Холден. Отново много добър начален удар на Джейсън. Но пък Стоян Вълджев успял да преодолее блокадата на ЦСКА и да запише точка 13 на 15. И тук грешка. 16-13. Грешка на Кристиан Спицигой. 16 на 13 в полза на ЦСКА. Второ техническо прекъсване. А тук от публиката вече явно като че ли оттекчени от този бавно развиващ матч, започнаха да викат арда. Сякаш да подканят червените по-бързо да приключват този гейм и с това да приключат и матча. Тъй като напреднахме във времето, предстоят все още 2 мача от програмата. Двата отбора са принудени да загряват отстрани на залата, като в момента те се разгряват без топка. Предстоят все още 2 двубоя. След първия, който отне почти 2 часа и повече, за да излъчи крайния победител между Левски и Пирин, вече сме много назад в програмата. Пореден сгрешен начален удар. Този път това беше Стоян Вълджев, който изпрати топката в аут. Резултатът е 17 на 14, 3 точки в полза на армейците. Гейма навлиза в своята решаваща фаза. Евгений Иванов изпълни, но не го засили много началния удар. Сега възможност за Габрово. Това беше Теодор Бодуров. Успя да намери промулка в игралното поле 15 на 17. Точка в полза на армейците. Разликата се запазва от 3 точки. 18 на 15. Николай Иванов и той с лек сервис. Някакси не се влагат особено червените в този матч, който го играят в едно бавно тренировъчно темпо. И някакси матча се точи. Но приключва вече. Това е четвърти гейм, който армейците водят. Това е нова точка в полза на ЦСКА след отличната атака на Ивайло Стефанов. 20-та точка. ЦСКА води с 20 на 16, а Габрово иска прекъсване.
20-16. Точка за ЦСКА. Резултатът е 20 на 16 в полза на армейците. Отново Ивайло Стефанов. И това е... Не успя да отбележи директна точка от сервис, но пък възможно за ЦСКА. Камен Каменов. 21 точка. Когато Ивайло Стефанов застане на крайната линия в този матч и резултатът тръгва бързо нагоре, тъй като за момента той единствено от състава на червените натиска своя сервис с всичка сила. И това не го прави нито Николай Иванов, нито Евгений Иванов. Отново много добър начален удар на Ивайло Стефанов, възможност за нова точка. Отбора на ЦСКА, Джейсън Холдейн и по късия диагонал 22 точка. 6 точки вече е предината за ЦСКА. Срещата убедително върви към своя край. Продължава Ивайло Стефанов своята серия. Но вече умори се, като че ли се умори Ивайло Стефанов и не успя да се концентрира за нов добър начален удар. Изпрати го в аут. И 22 на 17. Поредна липса на концентрация от Светозар Иванов. Не се разбраха с Николай Иванов. И това доведе до 18-та точка за Габрово. Камен Каменов не успява, но пък защитата на червените е добра. И още втора поредна неубедителна игра, неубедителен опит на Светозар Иванов, който е блокиран. И Габрово намали разликата само на 3 точки. Дано да не станем свидетели като в първия гейм, когато габровци отбелязаха 5 поредни точки, точно именно в края на този първи гейм. Край на почивката, 19 на 22, ЦСКА води с 3 точки. Това са решителните минути. Джейсън Холдейн не успява, но пък ще има втора възможност. Не, това е Камен Каменов. Блокаут, топката излиза далече извън крайната линия. 23-та точка е това за ЦСКА. 23-19. Светозар Иванов ще изпълни началния удар за ЦСКА. Лек начален удар. И веднага Габрово организира своята атака. И това е 20-та точка. 20-23. 20 на 23. Евгений Иванов намира празното пространство с атака през центъра. 24-та точка. 24-20. И матчбол за отбора на ЦСКА в тази среща. Сервис, който ще бъде изпълнен от Джейсън Холдейн. Ще засили ли сервиза? Да, обаче той излиза в аут. 21, И това е 21 точка за Габрово. Сега да видим кой ще завърши. Джейсън Холдейн и 25-та точка
25-21 печели матча, печели гейма ЦСКА и в този матч ЦСКА победи Габрово с 3-1 гейма. Така ЦСКА продължава напред в полуфиналите, които ще бъдат утре. В същата зала за всички любители на волейбола могат да проследят резултатите на живо в специализирания волейболен сайт bgvolleyball.com. За вас този матч коментира Ани Колева.